Първите творби за участие в областният ученически конкурс Приказки и картини за съда с правдата и справедливостта 2021 вече са в Съдебната палата в Кюстендил. Техни автори са ученици от 3-я клас на основно училище професор Марин Дринов в Кюстендил, от 4-ти и 5-ти клас на основно училище Христо Ботте в село Невестино и от 2-ри В клас на основно училище Свети Паиси Хилендарски в Кюстендил. Всички те ще се конкурират в раздел изобразително изкуство. Първият участник в раздел литературно творчество е от 9-ти клас на природо-математическата гимназия в Кюстендил. Конкурсът се организира за поредна година от Окръжният съд в Кюстендил и районните съдилища в Кюстендил и Дупница. Първите дошли творби, те са в раздел изобразително изкуство, но имаме и раздел литературно творчество. Тоест чакаме или рисунки, или някакви декоративни пана, кой каквото реши в частта изобразително изкуство, или текстове, може да са стихотворения, есета, приказки, кой каквото реши, но да бъде на тема съд, правда и справедливост. Много ми се иска в това време, в което живеем и сега, темата за справедливостта, между другото, си е актуална и с COVID-мерките, дори ако щете, децата да мислят разчупено и да ги отделим малко от тревогите, от онлайн обучението, просто да творят, да направят нещо красиво. Първите доказателства мисля, че са факта. В мен държа и първото стихотворение, което дойде. Няма нарочно да цитирам част от него, чисто заради авторските права на момчето, което е от природо-математическата гимназия 9-ти клас. Предвид епидемичната обстановка и въведеното онлайн обучение в някои от общините в област Кюстендил, организаторите от Окръжния съд в Кюстендил и районните съдилища в Кюстендил и Дупница ще приемат творби до 2 ноември включително. Творбите могат да бъдат предадени и лично от участник или негов родител на служби и регистратура в Съдебната палата в Кюстендил и в Съдебната палата в Дупница, или да бъдат изпратени по пощата. Това, което лично аз много ме радва тази година, е, че към този момент имаме активност от училища и от общини, които миналата година не участваха в конкурса. Миналата година, припомням, 116 ученици от цялата област участваха, основно от Кюстендил, от Дупница, от Бобов дол, от Сапарева баня. Тази година имаме включване от основното училище в село Невестино, община Невестино, и днес ми се обади преподавател по български език и литература от основното училище в град Бобошево, които също ще се включат в литературно творчество, тъй като госпожата по български език и литература, 6-ти класа децата, това мога да разкрия. Така че много се радвам, че имаме включване и от другите общини от област Кюстендил, което показва, че конкурсът явно е направил впечатление в предното си издание. Областният конкурс Приказки и картини за съда, правдата и справедливостта 2021 е част от образователната програма Съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие. Отворени съдилища и прокуратури през учебната 2021-2022 година. Отличените участници в двата раздела на конкурса ще получат удостоверения и материални награди. Церемонията по награждаването на класираните участници ще се състои на 16 ноември 2021 година, когато е Международният ден на толерантността